Всеки един фен на футболния отбор Левски трябва да има тези цени. Здравейте, приятели, аз съм Веско и както добре знаете, не разбирам абсолютно нищо от футбол, но съм професионалист по обувките и днес ще разгледаме една вечна икона. Само преди да започнем, напиши долу в коментарите, ако си фен на футболния отбор Левски, дали би ги носил в ежедневието си. Можете ли повярвате, че разцетката Hyperblue излиза за първи път на пазара през 1998 година, а обувката в ръката ми е преиздание и е тази годишна. За този легендарен модел Nike са дали много от себе си. Изключително висококачествени материали, много добра аргуматизация, страшен дизайн и много добър комфорт. Какво има предвид под аргуматизация? Както вече знаете, излезе за първи път на пазара през 1998 година. Дали не са едни от най-желаните обувки и дали не са страшно удобни, напишете долу в коментарите. За хората, които не са добре запознати с историята, тези обувки имат много добър градиент от тъмно синьо към светло синьо. Отзад на бактаба виждаме емблематичното TN Air лого. Тези обувки ще бъдат едни от най-желаните за лято 2025, но ви гарантирам, че до тогава няма да са налични при нас. Един приятелски съвет от мен. Ако искате да носите вечна история на краката си, посетете striderclub.bg. Това е нашето уебсайт. Там е ключа към ексклузивното, оригиналното и лимитираното.